Здравейте, скъпи приятели! Включвам се извънредно, защото когато на мене ми стана лошо и когато ми падна кръвното, вие какво ми казахте? Насе, ще умреш, яш! Давай, закуска, обяд, вечеря, яш сладко, при положение, че мразя да ям сладко. Вие ме наплашихте, че ще умирам. Така, при положение, че човек е свикнал да пуши цигари, да пие алкохол, да пие кафе. Много ми е чудно как иска ти да штракна с пръст и сутринта да си направя закуска и чай. Вие точното и правите. Вие ставате сутринта и ту искате. Ей той. Ей той. А аз сутринта искам цигари и кафе. Вие ме наплашихте и казахте, че ще умирам. Точно така ли беше? Точно така беше. Просто ви се оплаках, че не съм добре с кръвното. А вие ме наплашихте, че ще умирам. Няма да ви кажа нищо повече. Сърдита съм ви.